Здравейте, дечица! Аз съм пчеличката Бизи. Обичам планината и следя да е чиста водата. Днес ще ви запозная с моето семейство и нашия дом Родопи планина. Хайде с мен! Хей! Здравей, Мати! Здравей, Изи! Накъде сте тръгнали? Здрасти, Бизи! Радваме се да те видим! Нашата майка Девина ни изпрати да открием едно специално цвете на Родопи планина. Хей, аз мисля, че съм срещала такова цвете с много и чуден прашец. Чудесно, Бизи! Значи знаеш как изглежда? Да, мога да ви помогна. Хайде да тръгваме, че според картата ми трябва да стигнем до извора и нямаме никакво време. Да тръгваме? Нямам търпение да бъдем заедно на тази специална мисия. Хей, Мати! Изи! Мисля, че сме натам! Изи, не виждам Изи наблизо. Трябва да я настигнем и открием. Хей, Изи, внимавай! Има паяжина пред теб! О, как не я видях! Крилата ми се заплетоха! Помогнете ми да се освободя, преди да е дошъл паякът! Благодаря ви, че ме освободихте! Това беше сложна задача. Бизи, мисля обаче, че тази част от гората я няма на картата ми. Какво ще правим сега? Мати, ти си специалист по картите. Опитай се да начертаеш нова карта, за да стигнем до извора. Изи, а ти познаваш и помниш всяко цвете. По тях ще се ориентираме. Какви цветя срещна по пътя си? Срещнах червена детелина, лайка, жълт кантарион. Добре, тук е лайката, тук е червената детелина, а тук е жълтият кантарион. Значи извора трябва да е натам. Аз всичко за водата зная и помагам без да се колебая. Хайде да тръгваме! Хей, здравейте, пчелички! Здравей! Коя си ти? Аз съм чиста капчица вода от извора в Родопа планина. Изглеждате ми много изморени и изплашени. Да, капчице, загубихме се в гората и досега търсихме извора, където е нашето специално цвете на Родопи планина. Мама Девина ни изпрати да съберем прашец от него. Спокойно, мили пчелички, аз знам къде се намира и ще ви помогна да стигнете до него. Но първо пинете малко водичка, тя ще възвърне силите ви и ще ви успокои. Благодарим ти, капчице, ти винаги ни помагаш в трудни моменти. Сега вече сте по-спокойни и отпочинали, нали? Да, капчице, вече умът ми се избистри и мога отново да чертая карти. А аз възвърнах силите си да разпознавам всички цветя. Лесно е да пиеш вода. Чудни ползи носи тя. Хайде да тръгваме към цветето. Ето го, това е специалното цвете на Родопи планина. Кървавичето. Хайде да съберем прашеца му. Колко чуден и умаен прашец. Да, това цвете наистина е специално. Ще го сложа на картата, за да могат и другите пчелички да знаят къде е. Хайде, вече събрахме прашеца му. Време е да се връщаме в кошера при мама Девина. Ей, Мати, Изи, Бизи, къде бяхте? Защо ви нямаше толкова дълго време? Изглежда сте имали приключения. Да, мамо Девина, загубихме се в гората, а аз се оплетох в една паяжина, но те ме спасиха. А с помощта на Мати успяхме да начертаем нова карта, за да намерим правилния път. После срещнахме капчица и тя ни помогна да възвърнем силите си и да открием чудното цвете на Родопи планина. Радвам се, че сте добре, мили деца. Аз като ваша майка се грижа за всички у дома и децата да пият вода. Запомнете, мили деца, всяка трудност се преминава по-лесно с приятел, а редовното пиене на вода ви дава сили, за да сте готови за още нови приключения.